Здравейте отново, приятели! В момента сте свидетели на първото по-дълго пътуване на Пикси с автомобил. То ще трае около 2 часа и половина. Наложи ми се да пътувам и трябваше да я взема с мен, разбира се, за да не е сама. През час от пътя тя стоеше извън клетката на ръката ми, но преди малко я вкарах, защото хапна малко и пи водичка. Ако решите да предприемате пътуване с вашия домашен пернат любимец, не се притеснявайте да го направите, особено ако папагалчето е социално, просто трябва по този начин да му обръщате внимание, да вижда, че не е само, да го галите, да го занимавате и всичко минава нормално. Поставете клетката по начин, по който да не се клати много и наметнете отгоре някакво якенце, одеяло, каквото ще да е, да не вижда много какво става навън. Това е много по-добрия вариант, отколкото да й оставите много вода и храна, защото водата може да стане застояла и да получи стомашни проблеми, както и храната събира конденс и влага, което също не е добре за здравето на вашето папагалче. Най-добрият вариант, ако има някой, който да я гледа, някой съсед, приятел, който примерно да остави храна, вода. Но в моя случай, приятели, нямаше кой да се грижи за нея и трябваше да пътуваме и то зимата. И в крайна сметка пътуването мина успешно, Пикси е добре, ние сме в едно прекрасно сърце и тя вечеря. Моята любима Пикси, голяма героиня. Ха. Красавица.